И днес ви срещаме с още един страхотен участник от Гласът на България. За съжаление, тя отпадна след битките, да се представи страхотно и си тръгва достойно. Повече за емоциите в предаването ще ни разкаже сега Тонина Митинска. Здравей и добре дошла! Здравейте на целия екип и здравейте на зрителите. Благодаря много за поканата. Как се чувстваш? Чувствам се... тези емоции в това предаване? Чувствам се страхотно. Това предаване е един голям опит за артист. Така че разочарована ли си, че не продължи и напред и се отпадна след битките? Ами не, не смятам, че това трябва да е разочарование за нито един от участниците, които отпаднаха. Смятам, че това си е повод за гордост. Да стигнеш до там, да покажеш себе си на тази сцена, не е хич лесно. Абсолютно е така и хубаво е, че си тръгваш с усмивка. Сега чуваме и изпълнението от последния път. Наистина страхотно изпълнение и от двете ви. Според мен двете заслужавахте да продължите напред. За съжаление обаче такива са правилата на играта. Играе все пак, така че някой трябва да отпадне. Какво научи от това предаване? Какво ти даде това предаване? Ами като за начало, първоначално беше доста страх от сцената. Първият път, когато се качих на кастингите на тъмно, само с първата стъпка адреналина много ме обля, много като мигване ми мина. Но втория път се опитах да се овладея, да почувствам повече сцената. И някакси това е урок, голям урок за мен, защото аз съм се качвала на сцени, но да се качиш на тази сцена. Голяма сцена. И да знаеш, че те гледа цяла България. Определено. Дара, предполагам, много е помогнала също, за да се махне това твое притеснение. Абсолютно. На репетицията преди двубоите аз имах доста голямо притеснение. Видя се и, че имах проблем с микрофона. Беше те страх да го държиш по-близо. Да, това си е страх, който имам от както се помня. Дори ме е страх да пея в малки пространства. Тя ме дръпна на страна, седнахме, поговорихме и някакси вдъхна ми едно спокойствие. Точно това, което смятам, че тя иска да постигне като ментор. Да вдъхне спокойствие на участниците и да им покаже, че могат и да вярват в себе си. Можеш и трябва наистина да вярваш в себе си и се надявам така музиката да продължава да бъде в сърцето ти и този страх вече да не съществува, да бъде само това приятно вълнение в стомаха, когато човек излиза на сцена. Какво би казала на всички, които имат колебания дали да се запишат да участват в това предаване? Които се страхуват, които имат притеснения подобно на теб? Бих им казала въобще да не се замислят. Не трябва да го мислиш толкова много. Трябва просто да се хвърлиш в емоцията. Особено за кастингите. Трябва просто да дадеш себе си, защото пейки на тази сцена, знаеш, че винаги може да е за последно. Просто остави себе си на сцената и не се страхувай да бъдеш себе си на сцената. Понеже ти в предаването пя песни само на английски, аз страшно много обичам българската музика и ние тук в предаването обичаме да пускаме българска музика. Имаш ли си любима българска песен, която сега да ни изпееш и да зарадваме и зрителите на Култ? Ами много харесвам група Остава, така че ще ви изпея част от тяхната песен Океан. Добре, слушаме сега Океан. Преди това много ти благодаря, че беше гост в Култ. И аз много ви благодаря. Защото ти си океан, ти си океан, обичам те дори да те срам, говоря като хуликан. Искам моето дете да бъде като мен, ако искаш ми подай ръка. Смея се като хуликан. Страхотна си, Тонина. Много успехи ти пожелавам. Благодаря ти, че беше наш гост и така музиката да продължава да те води напред. Благодаря много. Благодаря ти. На вас. Ние сега